Днес пак ще играем Stumble Guys. Да видим какво ново има в шопа. Така. И не забравяйте в края на видеото да го харесате и да се абонирате за каналът ми. Много мислих и мисля да стана 10 последователя. Знам, че можем да се смеете, но това за мен е много. Като стана 10 последователя, да почна да реагирам на тиктоци. Защото сега играя само Stumble Guys. Може и други игри да играя. По-нататък ще включваме приятели. За това. Добре. И може в събота вечер да съм на живо. Още не съм го измислил. Thank you. Не, thank you. Ще завърша, гатякто. Нищо.